да се натоварим като последни. Като последни ще финишира. Но ние ще тръгнем след твоя време. Нищо, то така да има. Кажи здрасти. Но мога като кажеш здрасти. Да. Да започнем с първия километър. Вече загряхме. Ето ги дамите тук. И сме едни от последните, защото ето е там колоната. Ей там. Да. 7 километра и малко. Сега предстои най-голямото изкачване. Диана реши да изхвърли половината бомбони. Много са и били. Ето я, търчи напред. И ето и Николинка отзад. Маха. Всичките сме топ на последно място. Обаче си заслужава. Ето там чешмата. See, you said no, and now you're coming home. Oh, Ей, там горе вентилатор ще. Сега ще вземем да поспускаме малко. Имаме малко фри хендс на шапката. Диана махне на шапката. Хайде! Прибери корема. Прибираме корема и всичко готово за снимка. Мерси. Километър и 200. Продължаваме да сме в прекрасна горичка до рекичка. Ето. Чудно. И сега нагоре Хълбомаш. Излезнахме от Българка. 8 минути малко по-бавно от предишния път, отколкото ми се искаше. Ще видим дали ще навакса. Не знам, защо така се получи. Сигурно на чешмичката се бавихме. Да. Айде. Вече може да се каже, че сме преполовили трасето. Някъде около 22 км. Още съм на сянка, което е супер. И за сега крачетата са добре. Той е красота, я гледайте. Имаше и чешмички по пътя. Абе, любимо е тук, любимо. Айде после пак. Почти 24-ти. А това е тук на Диана любимия участък. Бял път. На слънце. Пълна на долнище. И тя не го обича. Иначе, ето красоти. Аз малко се поизморих.
Може би ако бях по-бърз, да беше да мина това трасе, когато е студено още. Да. Трябва тренировки и папане. Там има много хубава гледка. Сега ако задържа, ще ви покажа. А отзад има ли някой? Има. Ще ме стигне. Влизам в групата на параолимпийците. Ето е гледката. Айде после пак. Минах контролата на Станчов хан. Успях да наваксам у нея 8-9 минути. Тъл горе още 4 и всичко е окей. Да. Някъде около 29 км. Най-стръмното след Станчов хан свърши. Сега сме тук малко на открито. Има някакви облачета в далечината. Може и да ни завали. Късмет де. ...32 км. До сега изкачвахме от Станчов хан. И покрай това сечище беше едно слънце. Чудо! Да, чух се с Диана. На 20 на минути е след мене. Тук виж на последното изкачване са ме настигнали. Ако върви така. Дано ще финишираме заедно. Айде. Живи. Накосан съм от фото. Обаче след това катеране по пътя имаше една сенчеста чешмичка. Нямаше как да я подмина. Плис. И отидоха 10 минути. 5. Айде. Ама пък беше хубаво. Айде до после. На големия баир. 40 км. Това е най-гадният и най-дълъг баир. Защото е най-слънчево. И ето. След него имаше, преди него имаше още. И така. Но още малко и почваме спускането към града. Жех.